На първия слайд са снимки. Виждаме негативи от пресконференция от Международния симпозиум за кръвопролитния некропол, открит във Варна на 18 април 1976 година, както и негативи на артефактите. На следващия слайд има негативи от посещение на групата археолози, проучващи некропола и официални гости на терена, където е открит. На този слайд има още детайлни снимки на находките, както и процеса на заснемане и реконструкция на погребалния обред. На този слайд съм избрала скици от археологическото заснемане на некропола от архитект Камен Горанов, които се съхраняват в неговия фонд. Те са в реални размери, много детайлни и интересен факт е, че по време на скицирането архитект Горанов е лежал върху стъклена основа директно над артефактите, за да може да ги нарисува с най-голяма точност. Морската градина е един от най-красивите паркове в България. Строежът ѝ започва през 1881 година по предложение на тогавашния кмет на Варна Михаил Колони. Първите години след започване облагородяването на определение за градината терен се извършва под управлението на български архитекти и градинари. През 1894 година по молба на Варненската община археологът Карел Шкорпио кани чешкия паркостроител Антон Новак. Той приема с готовност поставената му задача и благодарение на неговите опит, връзки и всеотдайност, морската градина бързо се разраства и променя облика си. В архива няма заведен фонд за морската градина, затова намираме документи за нея в различни фондове. Чертежите и скиците са от фонда на Антон Новак. В него се съхраняват и много други интересни документи, като например списъка с цветята, които е получил от чужбина, розите, които били засадени в розариума и много други. Следващите снимки са от частични постъпления и картички от фонда колекция снимки на Варна. Всичките проследяват строежа и развитието на морската градина през годините. След морската градина плавно преминаваме към сградата на аквариума, построена по идея на цар Фердинанд I и по проект на